и поглеждаме към село Штръкляво, защото там има непрекъснати токови удари и промяна в напрежението. Това се оплакват жителите на селото. На много от тях са изгорели електроуредите, хората са подали жалби до електроразпределителното дружество, до КЕВР. Но освен, че са препращани от институция към институция, конкретен отговор към момента нямат. Вижте още. Повече от две години продължава този тормоз, казват жителите на село Штръкляво, и планират да заведат колективен иск за обезщетение заради множеството изгорели електроуреди. Три телевизора, съдомиялна, хладилник. За малките уреди тях изобщо даже не ги описаха. Навсякъде почна да пуши, да святка и тъй нататък. Виж нещо много страшно, виж. Когато се обадихме на енергото, казаха ни така: смъкнете шалтера, ни утре сутринта ще дойдем. Сутринта дойдоха обаче без да се обадят. И понеже видели, че вината е тяхната, и казаха, че от зануляването тяхно е вината. Щитите, аз си ги посрещнах, те само не се извиниха. На Владимир Иванов му се налага да използва компютър, за да води онлайн часове в гимназията по селско стопанство Суворово. Превърнала част от къщата си и в цех, в който през свободното си време изработва от дърво дървения прабългарски календар. За да се пребори с честите спирания на тока и да продължи да си върши успешно работата, си е купил агрегат. Имам поражение, един компресор, една пералня, 4 камери и UPS-а, който си подменям постоянно, защото просто няма как да се работи на компютър, когато ти прекъсне постоянно тока. В местния магазин също имат изгоряла техника. Това е ежедневие, до съвсем скоро, по няколко пъти на ден, което създава абсолютно неудобство, защото всичко е на ток, знаете, и цялата ни система се срива, ако угасне. UPS-те неколкократно бяха сменени батерии. Освен за електроуредите си, хората в Штръкляво вече се страхуват и за живота си. Влизайки в банята да се къпя, по средата на къпането ми удря ток, който ме поваля на земята. Струята, вода, която държа слушалката, не мога по никакъв начин да я изхвърля. Бие ми ток и по бързата намеса на сина, веднага да спри централно бойлера отвън. Аз съм жива. Затова и решили да предприемат заедно действия. За по-малко от седмица събрали над 500 подписа и депозирали жалба до Енергото и КЕВР. Това, което получих на 21 ноември, едно писмо от КЕВР, с което ме уведомяват, че са препратили нашата жалба до Министерство на енергетиката, предвид обстоятелството, че те не могат да се ангажират с контрол. Те смятат, че това е ангажимент на Министерство на енергетиката. Екипът ни потърси отговор от енергоразпределителното дружество. Отговориха ни, че анализът на събитията показва, че по-голяма част от прекъсванията се дължат на планирани дейности в инвестиционната и ремонтна програма на дружеството, подмяна на стари изолатори, монтаж на птицезащитни устройства и дистанционери, реновиране на мрежата. И още, че са отстранили дървета и храсти в близост до въздушните кабели. Дежурното оправдание е, че има птици, които натежават и прекъсват и се включват някакви релета, защото има някакви, не знам какви сили, тук птиците са птеродактили. Птици само в нашото село ли идват, то има интересува, защото първо бяха штъркелите, лястовичките и тъй нататък. Сега защо не са направито и нещо, ти ще ти, кой ще ни ги плати? Хората от Штръкляво коментираха още, че след като подали жалбата и токовите удари намалели. Надяват се обаче проблемите им в най-скоро време окончателно да приключат, защото следващата им стъпка ще е да подадат колективен съдебен иск.